Здравейте хора, аз съм Орел БГ и днес започвам да снимам една нова игра, на която ще махна звука, защото е вечер. Така, да започваме. Играта се казва PewDiePie Tuber Simulator. Разказва се, че ти си ютубър и трябва да си развиваш канала, което е яко. Сега добре. Let's make a video. First, you need a camera. This Добре, да is the си shop. взема камера. Here's the affordable section. It should be called... Anyway, here. You can pretty much put it anywhere you can... Маха музика. Така, готова е камерата. Добре, така. Ще снимам видео. Добре. Как да го кръстя? Стих се. Кръстил го. Ох, много шуми. Всеки ден ще качвам по едно видео, което ще е около към... Не знам, около към... 10 минутки, да. Така ще бъде. Привет, PewDiePie. Ходи. Няма. Добре. Кутия, има кутия. Колко забавно. Аз преди съм я играл тази игра и се бях вдигнал бая. Има нови работи, както гледам. Новото видео да е за тези работи. Не искам да се буствам. Така, нека да се направим геройчето. Добре, ще купя PewDiePie. Така, добре. Така. Геройчето ни е такова. Да. Така дрих. Какво дрих? Да, такава ще е. Аз искам някаква блузичка с ръка. Защото сега нали е лято. И добавили са нови блузи. Няма ли някакъв потник или нещо такова да е? Какво е това? Не знам. Добре, както и да е. Просто вземам това. Слагам си оранжевото. Да. Добре. Видео. Готово. Хайде. Така. Косата. Моята коса е общо взето някакси ми е по... Ето така. Ма нямам се пет такова. Така че се направя такава. Така.
Рус. Добре. То се има нови работи, защото има нов мод на строителя, не знам защо. Очила. Аз по принцип като играя си слагам и такива очила. Не. По-скоро мога да кажа, че са и такива, ама както и да същите са. Така. Очите ми са някакси по-такива. И стига да е... Чакаме Сокола. Така сините очи. Става така, бюро. Така, само без очила. Да, и блузата ще смена. Някой си по... Не знам, някой е такава. Да, това... Не. Това не е. Такова. Да, това Beauty Walk. Да. Това го изпуснах. Както и да е. Добре, 5 сабскрайбъра. Нямам 25 сабскрайбъра. Което е яко. Аз толкова нямам в истинския живот. Ей, вече минаха 7 минути ли бе? Така, тикчур. Пак тикчур пак. Така това. Да. Това ще бъде. Така мисля, че е добре. Добре, ще трябва да напишем името на канала. Добре, така. Новото видео ще е някой си е така. Така. Добре. Още сабскрайбъра. Така, още 25 вилъра. Искам да правя стримове. Аз откъде... Никога не мога да си измисля име. Как да си го измисля? Добре, както и да е. Така, имам спонсор. Сега ще гледам, за да се бусна. Въздушните... Ох, махам се. Добре. Така видеото. Така ново видео да... Добре, това... Как килимче такова
прозорец. Ще ми трябва. На всеки ютубър му трябва прозорец. Добре, махне се PewDiePie. Играл съм тази игра преди колко ли си време. Play again. Добре, така. Кото е? Уху! 14 лева, сериозно ли бе? Някое такова. То пак кой? Пак глупостите на PewDiePie. Добре, така. Go to shop. Да, бих искал. 4 кинта. Това някой ме спонсорира. Добре, тук се оставим едно килимче. Да ми е по-приятничко. И като стана втори левел, да, ще си го бусна. Левел ъп, така. Така. Добре, знам какво това стига. Да справим ли по-яки клиповете или да стримваме? За сега, нека да започнем с клиповете. Моливник. На кошче. Генер. Така. Това е таковато. Забравихме името. Така, масичка, добре. Така, тук още имам баскетболна топка, свещи. Така, цвете, копичка, микрофон, това. Окей. Добре, PewDiePie. Така. Само яки работи. Но сега имам тъпи работи. Вкъщи трябва да се я направя яка. Плакат. Да се сложа. Някъде е тук. Да. Определено ще е някъде е тук. Булстовица. Така. Добре, докъде? Левел ап на гейминга няколко пъти. Така, това кое? Още пари? Не ми даде. 7 такива. Още няма да стримам. Нека да стигна до де да знам. Добре, ще започна с първия си стрим. Изпуснах го. Така. Хоп. Нещо друго. Новия микрофон. Нямам ли толкова, бе? Гаси скъпото. Тук на това има тъпа муха. Да знаете как съм си потрошил телефона. Само след малко ще трябва да свършвам. Защото е вечер и трябва да се лягам. Късно е.
Така, флауър. Още малко. Да, още малко. И чакай това да не го изпускам. 25. Знаеш колко души ме гледат? 300 и бая души ме гледат клиповете. Ма нямам много абонати. Трябва повече хора да се събват. И гаси многото абонати. А това е, защото съм на живо. Аз съм на 32 място. Аз съм бил преди, като играех, бях на 3-то място. В топ 3. Сещайте се. 400. Добре, чакайте се. Така, това да не го изпускам. Виларняци. Скамазняци. Така, точно така микрофона да е там. Пускам някакви си булстовици. Окей, булстовици. Давам здраво. И още малко съм втори левел. Дали да не си взема едно кошче? Ма нямам толкова вилари. Преди имах две котки, рибка, зайче. Как може би аз съм тапак? Точно пред мене беше. 20 абоната. Още малко и ще стигнем 200 абоната и ще трябва да ми идва заплатата от YouTube. Втората заплата от YouTube. Първата ми заплата от YouTube беше 5 лева. Тя, ако не знаете, на всеки 100 абоната идват по 5 лева заплата от YouTube. Ако достигнем толкова 100 абоната поне, ще съм щастлив. В истинския живот, естествено. То тук е лесно. Играя си там 2-3 часа и съм станал супер якия ютубър. За малко да го изпусна, така 25 вилара повече. Бая вилари имам. И абонати. Вече имам бая абонати. Така сега мога ли да се взема тия булшитовици? Не. Шари бе, давай бе. Така. Чисто early bird дня. Така, окей. Така. Готово. Ей, левел опнат съм. Яко се вдигнах. Стрим или YouTube? YouTube естествено е. Айде. Мен днеска няма да правя стрим. Така, ще фармим бая. Ема бая абонат събрах бе. Плюшената рибка, капана за мишки. Котето, ес! Ще се взема коте. Това не му помня името. Алоето. Алое. Не искам се алое. Алое вера.
Ох, стана 20 минути клипа, хора. Да, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, праснете един лайк. И ще се видим следващия път. Сега... 95 гледащи. Сега няма да играя. Просто ще я зарежа. Тук ще си вдигам някои работи. Там следващия път ще ме видите Гаси Богатия. И чао, хора, ще се видим следващия път. Аре, просто гудбай. Между другото, всеки ден искам всеки ден да има по един клип на това и ще се постарая. Ако няма, не ме сърдите. Довиждане, хора. Ще се видим следващия път.